Здравейте, пак съм аз. Така искам да ви покажа събота и неделя са околотучени, прививани, привързвани, някъде на 2 връха, някъде бяха оставени на 4-5. Понеже имам една работничка, която ми помага, жената ги изтървава и тези бяха на по 4-5 колтука, които имаха доматчета. Рязал съм огромни колтуци. Днес предстои, вчера са поляти, напръскани с син камък и вар. Ето. Днес предстои торене с пепел. Ето е пепелта, което торене ще направя отгоре върху растенията, като на принципа каменно брашно. Фърлям отгоре по растенията и това вече ще му даде страшен старт за зрението. Ето вижте, ето цветове, китките, ето и доматчета, ето. Имаме доматчета. Ето тук, една хубава китка. И следиме да видим резултата какъв е. Леко ми е киселин на почвата, което се надявам, че с пепелта от лозова пръчка неутрално pH 7 ще регулира pH-то. Просто водата ми е киселинна и леко ми стои киселин на средата между 5 и 5,5. Ето вижте колко градуса е вътре. Ето и влагата. Се вижда хубаво. Но 50 влага, 23 градуса, перфектно. Чао и лек ден от мен.